саме, що ми можемо перевірити. Коя България? Казвам се Ангел Янков, доцент доктор съм по етнология, завършил съм история и вече повече от 20 години съм директор на Регионалния етнографски музей Пловдив. Аз се гордея, че съм родопчанин, макар че живея в Пловдив от цяла вечност. За жалост и там хората намаляват последните години, но откъде идва мой оптимизъм? Когато идете там лятото, виждате, че се строят нови къщи, че все повече хора идват там и ако и повече млади хора имат препитания там, те ще остават там, но така стана. На времето изкуствено, за мен, вижте, ако се върнем назад в историята, не 9 септември, а преломна дата, а създаването на ТКЗС-та, които накараха традиционния българин, който до 1944 година живее над 80% в селото, да се юрне към градовете, ами за сметка на обезлюдяването на селото. Но идва време, когато тези хора фактически излизат в заслужен отдих, връщат се на село, подновяват къщите, покрай тях вървят и децата и внуците, така че когато има любов към родното място, има и връщане към корените. И колкото и да българина е любопитен от друга гледна точка, той иска да види всичко, да иди в Америка и в Китай и в Австралия, но заедно с това той обича да се връща там, където има корените. Ако имаме здрави корени, значи истината е при нас. Българина обаче е доста живъв и аз съм оптимист, защото във времето какви ли не трудности са посрещали нашите предци и са оцелявали въпреки всичко. Не ни е сломило и петвековното чуждо господство. Така че в крайна сметка въпросът е да се оттърсим от стереотипите, въпросът е да се оттърсим от инерцията, от това, което ни е спирало предишни години. С времето човек помадрява. Ние сме мъдра нация, не случайно сме над 1300 години на тая територия, най-старата европейска държава, която запазила своето име. Така че, ако гледаме чисто исторически, сме оптимисти за бъдещето. Надеждата крепи човека. Аз по природа съм оптимист. Виждам негативните явления, старая се да повлияе на повече хора да видят доброто. Аз ми казвам, че България е най-хубавото. Знам, че хората не бягат, не отиват в чужбина от добро. Отишли са да спечелят някой лев, да осигурят децата си, някои внуците си. Други са избягали от немотията. Трети пък, за да видят, защото познаваме такива хора, които не печелят особено. Същите пари биха ги получавали и тук, но страстта към интересното. Има хора, които са пътешественици. Всеки минава през тази възраст, когато е нетърпелив и иска да станат нещата възможно най-бързо. Но, кое е важното? Важното е той да е възпитан с любов към родното. Важното е, пак си повтарям, да има здрави корени. Той тогава, където идиде, той ще се върне. Аз съм повече от сигурен. Но има хора, които не се интересуват от общност, от род, родина, отечество, за него са празни думи. Той човек е просто, за някой може добре да звучи думата космополит, но за мен е звучи отвратително.
защото космополита е дърво без корен. По времето на социализма се говореше за интернационално възпитание, а се пренебрегваше патриотичното, националното, защото идеята за нацията тръгва от Франция. И оттам и национализъм. Лошо е, ако сме шовинисти, т.е. омраза към чуждото, а ние никого не мразим, даже сме безкрайно толерантни, ако погледнем нашата история, включително и новата. Просто ние трябва да се държим народното на българското, за да ни уважават и другите. Това е азбучна истина, защото ние също не сме малка нация. В Европа на нас ни завиждат за много неща. Индустриализацията по-късно е дошла на Балканите, по-късно сме тръгнали и е обособена българската нация и затова имаме такова богатство, ако щете, и на българската материална и духовна култура, и фолклор, и песни, обичаи. В България има доста беженци, които са дошли след Илинденско-Преображенското въстание, след Балканските войни, Първата световна война. Знаете ли, че тези хора, някои от тях са сменили местата на отсядане няколко пъти? По три, по четири пъти те са се местили. Докато най-накрая пуснат корен, пуснат филис някъде. Ами, пред тези хора много по-лесно те могат да идат от едно населено място в друго, но тя ги влече пак, извинявайте, че се повтарям, пак ги влече родното. Преди години обикаляхме по един проект по южната граница, видяхме села, които са тотално запуснати, защото там са мигранти. Те са минали и се заминали. Но там, където са родени тези хора, те си остават. Вижте българо-мухамеданите, високо по границата в Родопите. Ходят, работят в Испания, в Португалия, да не изброявам още. Но там са дигнали трикатни къщи. Ами, те са по-българи от нас, извинявайте. Защото там им е родината, там я препознават и никой не може да ги принуди те да търсят друго място, въпреки че някои от тези селища са на голяма надморска височина. И достъпът до тях е труден. Има селища, знаете, и с черни пътища, но те не са напуснати. Всичко опира до това колко си сраснал ти с родното място. Българина се отчуждава през последните няколко, не само няколко десетилетия, ами може би от средата на 20 век по исторически причини. Времената са други. Моят дядо, например, на времето нямаше ключ. Не се заключваше нищо. Сега, ако не се заключиш, ще те оберат. Най-малкото. Трудното ежедневие накара хората да се отчуждят. И с промяна вече на икономиката, с промяна с години наред, нещата бяха неглижирани. Години наред се славеха вождовете, вие сте по-млади, не знаете. Това няма как да стане с магическа пръчка. Идва ново правителство и всички са весели, щастливи. Не. Просто ние промяната трябва да направи всеки за себе си. 8 милиона бяхме, сега колко сме 7. Сигурно с задграничните българи може да минем и 10, ако се съберат всички на куп. Най-вероятно, тези, които се признават, колко му трябва на тези хора, живите българи, колко им трябва, за да си устроят държавата както трябва. Тоест, ако не се лъже, ако не се краде, ако си представете, че има съгласие в парламент и на национално ниво, аз съм сигурен, че много бързо може да излезем от тъй наречената перманентна криза. Тъжно е обезлюдяването на българските села. Ето ви един проблем, който все по така отчетливо ще се преекспонира в бъдеще време, защото това е загуба на култура, това е загуба на идентичност, това е загуба на една територия, пък знаем, че природата нищо не остава празно. Ето България се ражда само преди 140 години и успява само за няколко десетилетия да стане водеща европейска държава. И куп още други работи, значи българина може. Не можем обаче да овладеем стихията в нас, здравия консерватизъм му липсва на българина. Да пази традициите си и заедно с това да върви напред.
това, което е казал и Стеле Костов в Големанов, всеки да иска да бъде министър. Ние сме индивидуалисти и това ни пречи, но същевременно показва и много разностранни интереси, които наперат. Който и каквото да ви каже за българина, все ще бъде и вярно, и невярно. Факт е обаче колко бързо се променя. Ние много пъти се опитваме да обясняваме тази народопсихология, която е описана от Иван Хаджийски. Винаги се връщаме назад и търсим корените в петвековното османско иго, но да, така е, но българина не се е променил само за тия пет века. Той се е формирал векове още преди това. Така че има значение къде живееш, дали живееш в морето, на Балкана, в равнината, покрай Дунава, в Западна България. Всяка една етнографска група дава отражение. Защото ако до Първата световна война нашите народопсихолози, старите са могли да отсекат и да кажат, че това е мизиеца, хладния, присметлив, това е балканджията, широко скорен, родопчанина, винаги със стрес, македонеца, с неговия така холеричен темперамент, шопа, който става герой само когато е в стадото, иначе той нищо не знае. Коя група пропускам? Тракиеца, доброджаница, които са по-късно формирования, нали? Те седем големи етнографски групи така са характеризирани и от Антон Страшимиров, и от Иван Хаджийски. Обаче смесването между тях, всичките тези етнографски групи имат културно-битови особености, но всички те са част от българския етнос. И смесването между тях в наши дни, много по-тесните икономически връзки, е направило един микс, който прави българина уникален. Ами, средният българин е с по-високо ниво, коефициент на интелигентност от средния европеец. Да не обида някоя европейска нация, средния европеец като цяло. А трудолюбието е крепяло българина векове наред. Какво да кажем днес за трудолюбието? Също така гостоприемството. Знаете ли, че аз отидах в Бесарабия, за да видя истинско българско гостоприемство? Вижте, на времето тук имаше, не знам дали сте чували, голям певец Георги Чилингеров. Един от класическите родопчани, който е спял за първи път Руфинка. Но ако бъдем сериозни, той казаше така. За мене най-така ценното, виждаше той българщината, беше на времето, когато си дойдат стадата от Беломорето. Значи той беше, мисля, 14-ти набор, 1914 година, и си спомни времето между точно Втората световна война, когато сме имали излъз на Беломорето. Бил е на 30-40 години. И като се върнат стадата, чанове, еркичи, стада, тюмбелеци, овчари, накичени с пушки, с това, той казва, тая картина, ако мога сега да я върна и си давам живота. Връщаш цялото това многозвучие и съм готов, вика, да умра. И е било за него най-голямото щастие, което изпитва през живота си. Тоест, връщането в родното село. Това става на Гергьов ден. Че празник, че чевермета, че песни, българина си е стегнал душата. Това му е проблем. Той трябва да я отпусне, за да се почувства човек. Иначе защо живееш на този свят? Задайте си въпрос. Ами, България е моята родина. Ако човек иска да бъде българин и неговите деца да бъдат българчета, минимума, което трябва да знае, българин да се нарича. Първа радост е за мен. Това е достатъчно.